бавно. То е един панически процес. Това е Веско, с който пътуваме заедно. Всички други са доброволци. От тук, от Асеновград. Те никога не са раздавали. Надвизали сме ги отпред дръвчетите. Тях не почва. Кое беше това? Това е какво е сега? Не знам. Не бе, аз не знам. Но това продължава около 5 минути. Аз толкова долу-горе по-горе. 5 минути всички свикват поеха. Не и тръгва малко по-бързо. Така че ще тръгнат нещата, ще стигнат до всички дръвчета. Има борче, нива, акация. Крес. Казвай, Сега ще ви вземем, сега ще ви нагласим дръвчета. Искате ли борчета? Зелени борчета, много хубави зелени. Да. А искате ли някакви плодни дръвчета? Череши, обичате ли череши? Или ябълка, или праскови, или кайсии? Череши. Добре, череши. Добре, отивам да ви ги наглася и ви ги давам, за да ги засаждаме. Обичате да засаждаме? Браво, супер, и аз много обичам. Действаме тогава. Бяла акация искате ви. Колко? 20, 30, 10, 5? Добре. Идвам. Бряста. За бряста не съм ви казал. Чакайте да ви разкажа една легенда за бряста. Едно време старите хора, когато са строили къщи в България, задължително са търсили бряст. Дори да е нямало при тях, са ходили да търсят. Защото са вярвали, че който засади бряст на оградата на къщата си, къщата му никога няма да опустее. Затова ви съветвам, вземете си бряст и засадете близо до къщата. Бряста по принцип обича повече вода, трябва да го поливате. Обаче то сега така стана, особено в Асеновград и региона, че всичко трябва да се полива много. А ако друго не запомните от всичко, което съм ви казал, защото много неща ви казах, запомнете едно. При засаждане полейте обилно. Поливайте винаги, когато е сухо, дори и да е зима, поливайте през известно време, ако не е валяло. И с първите пролетни листа, с първите пъпки, 2-3 пъти седмично или колкото можете по-често, поливайте обилно. Това е единственото важно. Така ще осмислите нашия и вашия собствен труд. И така ще остане, защото то не е идеята. Няма как да оцелят всички дръвчета, но от вас зависи колко ще оцелят. Сега ви казах и отговорността е ваша. Това е.